може да се обади, виждате и телефона ни изписан, на който можете да звоните. Агитката, както добре се вижда, е на Локо Пловдив. Има проблеми с полицаите, доколкото аз разбрах, един от полицаите е откачил едно от знамената на феновете на Локомотив. Те, разбира се, са ядосани от този факт. След това виждате какво се получава. Сега имаме и зрител да го чуем.